Искате да победите плевелите в рапица с силата на огъня и да се радвате на високи добиви? Запознайте се с новия хербицид Неро. Предпазва рапицата, унищожава плевелите. В резултат на редица биологично-химични изследвания, FMC патентова комбинацията от двете активни вещества – петоксамид и кломазон. Синергизъм на две активни вещества, генериращ отлична дълготрайна защита. Хербицидът Неро отлично се справя с житни плевели, лепка, лайка, подрумче, овчарска турбичка, видове великденче. Третирането с Неро гарантира, че конкурентните плевели ще бъдат унищожени в така важната за развитието на рапицата надпревара за хранителни вещества. За разлика от популярните продукти на пазара, хербицидът Неро може да се използва по-често от веднъж на 3 години. Неро е отлично решение за борба с плевелите при рапица. Изведените опити показват, че след прилагането на Неро, полето остава чисто чак до прибирането на реколтата. В сравнение с контролата, Неро елиминира с силата на огъня широк спектър от плевели. Неро предоставя отлични условия за развитие и презимуване на рапицата. Благодарение на хербицида Неро, полето остава чисто от плевели и добивът се повишава. Повече информация може да намерите на www.fmcagro.bg.